Здравейте, днес ще ви покажа как да добавим нов партньор. Това може да се случи чрез функционалния панел Нов запис и избиране на бутона Добавяне на партньор. Появява се нов екран, в който можем да въвеждаме съответните данни на партньора, като подразбиране започваме с наименованието на фирмата. Навигацията става и чрез бутона Tab от клавиатурата, като се премесва в последващото поле за попълване. В нашия случай е ЕИК на партньора. Следва да попълним дали има регистрация партньора по ДДС. Ако няма, може да пропуснете този номер. В нашия случай ще го попълним. Тук въвеждаме стационарен номер. Тук мобилен. Тук може да си избереме чрез бутона Enter или чрез кликване чрез мишката. Да си избереме съответно държавата. Следва да изберем област. Град. Това са примерни данни, така че просто въвеждаме, за да видите как се случва самото попълване. Полета, адрес за кореспонденция, имейл, веб не са задължителни, но са препоръчителни, тъй като в последваща справка може да използвате и да си припомните, да кажем, имейла, чрез имейла може да му изпращате директно електронни фактури, а чрез веб адреса може да видите неговия онлайн магазин или платформа. Продължаваме с мол на фирмата. Тук в обект описваме обекта, с който ние на който ще издаваме и фактури, ще търгуваме или пък ще извършваме някаква дейност на фирмата, като това ще спомогне в последствие да може да се сортират или да се правят справки по-добре. Съответно, ще напишем обект, в нашия случай ета Иван Димитров. По този начин ние декларираме, че ще използваме всичките негови обекти, които са налични във фирмата. Данните на латиница са необходими, тъй като
Ако е необходимо да издават международен документ на този съответно партньор, там са необходими тези данни на английски език, които са, за да може да отговаря на международните стандарти. Ако не издавате за него, за този партньор, евентуално за него такива документи, съответно няма да ги попълвате. Статус избираме дали партньора ще го използваме в програмата, дали е активен, дали не е активен. В нашия случай той ще бъде активен и съответно преминаваме на бутона запис. Записа мина успешно, излизаме и можем да проверим, че нашия нов партньор, съответно с неговите данни, се визуализира на ред 50 от списъка с получатели партньори. Това е, което иска да ви показа днес. Желая ви хубав ден!